Здравейте, тъй като е голяма суша, реших да си полея дравчетата и се сетих, че не сме говорили на темата поливане на овошките. По принцип от стари овощари знам, че е полезно поливането веднъж седмично. Така че няма нужда нито повече, нито по-рядко да ги поливате. Стига обаче да не вали дъжд. Аз съм си избрал старата технология на поливане в ямка. Тая ямка се прави горе-долу колкото е диаметъра на коронката. Но колкото е по-голяма, толкова е по-добре, както е казал Мечо Пух. Много важно е да не оставате корените на сухо, особено на такива по-млади дравчета. Ето тази ябълка. Тя е на 2 години, отрупана в цвят. И ще трябва доста влага и хранителни вещества. Така че днес аз полях всички дравчета от 3 до 5 годишна възраст, за да могат да имат необходими водни запаси за развитие на пъпките. По принцип, дравчета, които имат цвят много, които имат много плод, се нуждаят от повече вода. Но поливането е веднъж седмично. Няма смисъл да се полива през ден. И пак повтарям, че ако е валял дъжд, няма да поливате всяка седмица. Желая ви много добиви, вкусни сладки плодове и да не забравяйте да се абонирате за моя канал.